Здравейте в ден 14. Днес си мислех, че ще имам една спокойна, лежерна неделя, но понякога плановете, които си правим, не се случват по начина, по който ги правим. И въпреки това съм благодарна за днешния ден. Благодарна съм за хората, които срещам по пътя си и за това, че контактите, които създаваме, наистина са нещо уникално. И, и не случайно срещаме определени хора в живота си. И е хубаво да бъдем отворени към това. Да си позволяваме да опознаваме и нови хора. Да видим, може пък оттам да изкочи някой нов приятел или някоя нова възможност. Нещо, което да ни бъде в подкрепа по пътя. Говорейки за приятели, познанства и така нататък, се сещам за обученията, през които преминах през последните няколко години, за участията ми в различни програми и как благодарение на тези събития успях да се запозная с нови хора, с които имаме изключително много общи интереси. Това, че от дълги години се занимавам с здравословен начин на живот и вкъщи приемаме добавките на Aquasource, и там също още от преди години започнах да се запознавам постоянно с нови и нови хора, които имат един по-различен поглед на живота и е изключително безценно, защото така ние обогатяваме нашите знания, нашия мироглед и понякога създаваме уникални приятелства. И съм безкрайно благодарна за приятелствата, които съм създала именно по този начин, защото те са безценни. И това са хора, които винаги са готови да те изслушат, да се отзоват, когато имаш нужда от тях. И за мен това ме прави безкрайно щастлива. Не знам защо тази вечер говоря на тази тема, но явно е нещо, което за мен е... Да, определено това е нещо важно за мен и просто имах нужда да го споделя. Ще се видим отново утре в ден 15.